ли българските народни танци да бъдат и тренировка? Те са не само част от нашата култура, но и вид аеробно натоварване с голям интензитет. Статистиката сочи, че в последните 5 години все повече хора от големите градове се хващат на хорови. Затова днес ще проверим как протичат тренировките. Казва се, че народните танци са нова антистрес терапия. Дали това е така, ще разберем в този миг. Хореографи казват, че лошата енергия може да се превърне в положителна с малко народни танци. Има ли много стрес във вашата професия? В днешно време навсякъде има стрес, малко или много. Щом работим наличен. Какво ви носят танците на вас? Как ви се отразяват? Изтоварващо е физически по някакъв начин. Може би трябва да си хванеш в хорото, за да го усетиш, защото те ни разказват инструкторите не само стъпки и така нататък, но къде идва хорото, каква е историята му. И по този начин, по някакъв такъв начин се прехвърляш там, където е хорото. Това е едно голямо богатство, което имаме. Опитваме се да го съхраняваме, ние го предаваме. Друго си е на хората да сванат 30 души, настроението да се създаде, да се срещнат погледите, усмивките. Тук намират първо много приятели и след това така една хубава физическа умора след стоенето по цял ден в офисите. Това нещо ще продължи, защото хората разбират какво значи то да сванеш ти на хорото, за ръчичка с другарчето до теб. Може ли се каже, че народните танци е детската антистрес терапия? Категорично и предпочитам пред фитнес, примерно, който съм пробвала, но според мен е много по-скучен. Има общуване, има контакт с хора, има среда, излизания. Наши приятели, които танцуват при нас, това казаха. Въпреки това, което се е случило днес, дойдох ядосан тук, вик и забравям за всичко. В крайна сметка. Да, много хора. Много хора, идвайки след работа на репетиция, казват колко са уморени, как глава ги боли, как нещо се е случило негативно през деня. Дойдат ли на танци, минали репетицията, просто казват, че все едно деня им е бил песен. Просто е едно голямо удоволствие. Сега отивам да се хвана на хорото и да видя дали това наистина е така. 6, 7, 8, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, високо, 2, 3, 4, Това беше предаването за тази седмица. Дайте на тялото си това, от което има нужда най-много. Именно, започнете някаква антистрес терапия. Това е вашето време.